Марки, да не се изплъскаш, мамо. Чакай. Чакай, дай да слизим от тук. Ела при мамо, ела. Ела, мамо. Ела. Ела, пилите. Ела, мамо. Ей. Я, къде са ти зъбите? Къде са ти, мамо, зъбите? Къде са зъбите? Но така ще ми развалиш филма, не знай. Покажи зъбите. Я бързо покажи зъбите на хората. Марки. Къде са, мамо, зъбите? Не щеш ли да ги покажеш? Ти какво пипа?